Миро! На здраве! Кой ти иска да спине? Не знам, на хубаво е на... Stones and flowers on the ground. We are lost and found. What love is gonna save us? Shadows walking in the crowd. We are lost and found. What love is gonna save us? Stones and flowers on the ground. We are lost and found. What love is gonna save us? Shadows walking in the crowd. We are lost and found. What love is gonna save us? Дай му, бе! О, я това, бе! Имаме и толкова. Добре, бе, Миро, бе! Дай, бе! Друж! Това толкова му приема. Добре, бе! Друж го, друж го! Я барайте некъв дроп. Давай! Давай! Айде, Миро, дай! Добре, бе! Помпа, да Колко ритми можеш ми 10? Добре, бе! Марка ли си направя? Да. Браво, бе! Я това, бе, бе! Дръж го, бе! Браво, бе! Е, тука си! Перфектно! Дръж! Давай! Дай! Браво! Браво, бе! Заспа си направо. Верно. Бутай, бе! Дай сам, Виктор! Да! Да! Ей, ти зъби, колко бе? Айде, дай! О, браво! Предишки там горе и зрителиш. Абе, емо. Ого. Ще това загреваш. Да, бе? Дай сте в чоло. Да, мамо, добре, бе, дай! Е, това ти беше. А колко те после да изриташ, толкова по-нема направиш е това. Браво, бе! Давай! Дай! Да! Добре! Да! Добре! Давай,
Араме за тъшака! Дамче! Лесно тя, айде! О! О, добре бе! Добре, бе! Добре бе! Давай! Добре бе! Продължавам да Е, това е! Лучи избият колата на Петротин. Дай, Миро! Дай! Абе, това ми изгръмна ръката, бе. Трябва как ми ги гледа? И ти си служи. Давай! Жик си не беше толкова, обляква се после се пеньовки, като ме запали. Вера, Миро, зова молбата е... Тя ли учи химия, не ще му прави нещо. Голяма апаратура се направили. Давай! Пресвай нагоре! Прес! Дай! Аре, бе! Давай! Добре! Айде, дай! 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 Да! Ана беше казал да се снимаме. Пускай сам! Напред! Йо, тук, браво, бе! Дай му, изправя и гледай напред! Да, е, това е! Браво, бе! Дай! О, браво! Айде, Миро, дай! Град! Дай! О! Да! Дигай го! Дръж! Дръж! Кажи, аз съм българче. Давай, давай! Да! Не мога да преценим. Аре, сам Миро. Дай, Миро. Добре. Това е гавра вече с нас. Това не е реално. Да! Пресвай! Дай! Да! Ми казвай. И още горе. Дай му, бе! Добре, Миро, дай! Дай, Миро! Бутай! Айде, дръж! Дръж! Давай! Направо! Малък, бегай, бе! Продължай до тук! Пропускаш. Браво, бе.
Много добре. Имам... Добре, час. Дай! О, хоп!